Уважаеми зрители, в Менон, един от прословутите диалози на Платон, Сократ доказва как едно момче, роб, може да изучи принципите на геометрията също толкова добре, колкото един благородник. С други думи, той доказва, че човешките същества притежават интелект, независимо от мястото и обстоятелствата, в които те са родени. Въпросът е да се напомни на момчето за неговия собствен интелект, а чрез интелекта може да се изучава добротата, таланта, присъщите на човешките същества качества. 2000 години по-късно робството не е такова, каквото е било в Древна Гърция, но продължава да има стигми в обществото, предразсъдъци, но едновременно с това и жаждата за знание, където и да се намираме. Жажда за знание има и днешния ни герой – Георги Кочев, който е част от трупата Столивуд. А сега ще ви срещнем с него. В момента се намираме в работилницата на баща ми, в която аз и моя баща и дядо ми работим и създаваме изкуство. Ние изграждаме изделия от ковано желязо. И ти си трето поколение коварче. Точно така. А добре, къде между чука и наковалнята се появява актьорското майсторство? И аз и моите приятели тръгнахме на 15 години да снимаме някакви клипчета. И точно и тогава направих първия си късометражен филм, който се казваше Столивуд. Всъщност това е името на групата, театралната група тук в Столипиново. Сватба няма да има! Що майка ти е решила, значи ще се жениш. Знаеш ли, до гуша ми дойде от твоите лъжи. На какво те учи театъра? Театърът ме учи на живот. В смисъл, за мен изкуството е да умея да преживявам онези емоции, които ми липсват в ежедневието. Според мен театърът е един мост. Хората имат нужда от емоция. И театърът им дава друга перспектива, друга гледна точка да погледнат живота от една друга различна страна. Какво мисли баща ти за твоя път в актьорството? Ами, за те го приемат малко странно, защото нали, той казва как цяло поколение занечие, той е актьор. И той все още не знае и се чуди, но да, той ми се радва и ме подкрепя. Наистина, баща ми винаги ме е подкрепял, за което много се радвам. Въпреки, че майка ми и баба ми искат да се женя рано, трябва булка и така. Вярваш ли, че облика на квартал може да се промени? Разбира се. Вярвам, че ако някой започне да показва добрата страна и реалната страна на квартал Столипиново, тогава ще се променят и мненията на хората. Именно и затова започнах да снимам клипове в социалните мрежи, да споделям за моя живот и с това, което се занимавам. Самия ти участваш в няколко инициативи. Значи, всичко започна с това, че имах възможността да бъда гид на един американски ютубър, който се казва Дрю Бински. Той посети България и специално квартал Столипиново. What country are we in? It's crazy. Той ме попита, нали, имаше кадъри из боклуците, защо има толкова боклук в този квартал? И аз му споделих, че нали, в квартала има боклук, защото това с течение на времето хората са свикнали, защото имаше липса на контейнери и нямаше къде да се изхвърлят отпадъците. Когато един контейнер се запълни с боклук, хората го хвърлят до контейнера долу. Но с течение на времето и контейнерите започнаха да липсват и се създаде един такъв навик от хората, че да се изхвърлят. Примерно, ако има там два кашона, значи това е местоположение, където могат да се изхвърлят отпадъци. И така се изгради един такъв навик. И тогава на майтап с този приятел ютубър си казахме, брат, защо да не направим да изчистим Столипиново за един ден? Казвам се Вълчо. Аз съм Георги от Столипиново. Аз съм Сашо Черков. И днес ще изчистим Столипиново за един ден. А така. В акцията ни се събраха над 50 доброволци и в рамките на 3 часа успяхме да съберем всеки боклук от едно от гнездата на крайречна, както и да изчистим околните междублокови пространства. Като се разчу за тази акция, съкварталците ти продължиха ли да изхвърлят още боклуци безразборно или вече си имат едно на ум? Значи, промяната изисква време. Но за да се промени, според мен, квартала относно ситуацията с отпадъците,
е нужно не само аз и моите приятели да реагираме по този начин, ами да събудим поне младото общество, да им бъдем нещо като пример, защото все пак ние живеем тук и ако ние не го пазим чисто, няма кой. Това се донася отвънка, тук няма толкова хора, повечето апартаменти са празни. Сега е час да направим махалата чиста за нас. Аз знам, че ти предстои една репетиция. Ще отидем ли заедно на репетиция? Значи, сега отиваме в Народно читалище Димитър Пешев, където аз и моята театрална група Столивуд се събираме и репетираме нашите пиеси. Ето това е скромното пространство, с което разполагаме, като имаме разнообразие от литература, разбира се. Тук правим нашите репетиции на маса, правим анализ на спектакъл, раздавам роли и действаме. Банда, дойде дългоочаквания момент да ви раздавам ролите за новия спектакъл, който вие чакате с нетърпение, а именно Пътникът. Иве, ти ще бъдеш хипито в ЖП гарата. Сави, ти си Захаринка Люксембург. Това е дама, която е актриса и участва в независими, много скъпоплатени продукции. Ани, ти играеш кметицата на селото. Георги, естествено, теб малко те прецаках, защото естествено си ми добър кадър. Ти ще играеш мутрата. Естествено, бедна мутра, която няма никакви пари, но се прави, че цяло село работи за него. Скъпи съселяни, знаете, че другата седмица са изборите в нашето село. Ако ме изберете отново за кметица, обещавам да построя мост над реката. Абе, ще мукнеш ли? Виеш като заклана коза. Това не е виено. Това е песен за майката земя. Майка ти земя, като ти забият два шамара, ще пееш само на ум. Ах ти, селски анцук! Ох, пак ми се струши топчето. Няма обувки за сцена в тая държава. Ей! Защо е важна трупата за квартал Столипиново? В група Столивуд имаме българи, роми, турци, хора с различна сексуална ориентация, както и един низ от различия, културни, личностни. Така че и виждате как едни млади хора, независимо от това колко са различни, изкуството ги обединява. И това е един доста добър пример за останалите и като цяло за обществото. Аз специално за квартал Столипиново трябва да се случват и такива неща тук на територията на квартала, понеже винаги се свързва с негативната част. Ето, както виждате, намирате едно малко райско кътче тук в сърцето на Столипиново, за което много малко хора знаят. Зрителите, които идват на нашите спектакли, естествено са също толкова шарени и колоритни, каквато и групата, разбира се. Какво предстои сега за групата? Два спектакъла – Наркоза и Пътникът. Като Наркозата е изцяло драма, а Пътникът е изцяло комедия. Какво послание би искал да оставиш след себе си? Бих дал съвет на хората, че да не следват мечтите си според тяхната гордост. Много хора падат в депресия или се отклоняват от пътя. Праведният път е да се бориш. Живота е борба. За какво мечтаеш? Мечтая да бъда актьор, звезда.